Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем мини-игри. От доста време не сме го правили, така че не забравяйте, че ако искате още от тях, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за отстъпки в OZON.BG и ARDES. А сега, приятно гледане! Монстърче, монстърче, къде си? Ти си с Крайслера. Да, точно. Я да видим монстър, ако те ударя, какво ще се случи. Той искам само да видя. Брат. Айде. И крадеца се намеси. Не се тролим. Не. Червено съм. Yes! Жив съм. Айде. И крадеца, и монстъра. Всичко замина. 18 човека сме живи. Само като снимам на камера, даже брат винаги печеля, като не снимам. Така, аз ще застана на жълто, тъй като ги бързаме с черно. Добре. Между другото, тази кола е твърде приличаща на Крайслер. Това е точно Крайслер. Е, тя е Крайслер, да, ама опасно близко. Пак идвам това. А това е Nissan R33 май. Червено, спирачка. Добре. Тези се бият. Давай, бой! Никой не падна. Така, заставам на това. Не, пич. Чай са. Гледаме за цветове. Зеленко. Оп, тук съм. Падна ли някой? Yes! Едно в едно съм. Не, има още един. Да се, виж гъмзата с каква кола е. Някакво комби. Да. Чакай, трябва да се бием. Жълто, аз съм на жълто. Как застана? Отивам да се бия. Айде, давай. Засили се към него и го блъсни. Чакай. Ти си с по-тежка кола. Чакай, искам да видя. Зами буста поне. Що не за буста? Така. Бао. Айде, рим. Бао. Разкарай се от тук! Yes! Спечелих! Брат, той е падна! Изи! Монстъра как подскача. Мале. Имам ли време да се метна? Дай маш, айде. Аз ще мя там. Здравейте, драги момченца. Мале! Сега ще умреш първи обаче. Дано да не. Ох, на къде се върти това нещо? Ето, там. Къде? Здравей, брат. Какво стана тук? На някой видях врата. Разсе какво козил? Ох, аз съм с корума. Обаче тя стана на... Да не казвам какво. Разсе, защо си брат? Тук ти трябва ниска кола. Оп. Ай, то с как го обърнаха. Пасе! Крадец, дръж се, моето момче. Монстър, къде си? Замирали. Лен, ето го, поемам го. Моля те, остави, не искам да живея с монстъра. Аха, много искаш. Искам да живея с родната си душа. Обертоник. Брате, знаеш колко е добре за изкачване обаче? Мога вертикално да изкача да целя. Не, мале, газ нагоре, защото стана лошо. Тирчета гадни. Айде ме преобърна. Крадец, ще оцелееш ли? Да. Мале, мене много лошо ме изблъскаха, задържах се. Охо. Един загина, този някакво възкръсна. Още един. Чотлинг доста живее. Добре. Монстърче, още ли се мъчи с това нещо? Брат, знаеш колко е болезнено. Представям се. Туризм в да помен. Не, обърнаха ме по таван. Край. Аз трябва тежко газ. Оп. Човек, колата ми отпреде леш. Айде, монстъра тука беше. Брат, мислиш ли, че ще има много повече мощност? Е, много мислиш, човек. Виж какво са ми направили колата. Чортлинка умира. Да, падна. Човек, сериозно ли? Ох. Ама, аз май ще трябва карам назад. То... Оп, готово. Таски умира. О, не умря. Не, спирачка, обърках. Аз умрях. Този ме блъска.
Масе, назад дай. Не, тук ако скочиш можеш все още път да... Чакай. Млъкни. Рип. Не, няма да сумира, няма да сумира. Масе, стои и по твое ляво. Наляво. Чакай, на къде се върти? А, там стой. Добре. Тук ще умрат няколко човека, май. Като преминеш, зави още наляво. Дай сега назад, отиди от другата страна. Назад, още. Е, така е добре. Брат, твърде бързо се върти. А, така, перфектно, спри там. Мале, ма то директно колата ми отскача. Не. Мале. Брат, то колата ми сама отскача. Ами да, така работи то мод. 4 човека сме. Ако скочиш от този ъгъл, от който си тръгнал, сега ще умреш. Да знам. Бързо. Тихо, май го прецака. Не, той е здравест. Брат, неговата кола е супер опи. Бутнете вайпера. Той вайпера сам ще умре, той е по таван. Ето го. Опа. Не. Браво. Чакай. Спечелиш. Не се знае. Брат, тая курва е най-жалкото нещо, което съм виждал. Мъкни! Брат, защо се върти толкова бързо? Не! Брат, монстър трък да беше взел, ще да те разбера. Твърде бързо се върти това нещо! Това е полза. Виж къде таски. Не, брат, твърде рано скачаш. Не, толкова бързо. Абе, защо спря изведнъж? Брат, какво му става на това купче, бе? Мале, до сега май не съм... Гледай! Ама аз дори не натискам газ! То просто ме изхвърля! Не. О, таскито ще блъсна, човек. Не, няма. Чакай. Ама ние нямаме контрол! Ние нямаме контрол над колите! Не съм вярвал някога, че ще мога да... Аз умрях. Трети. Аз съм Вилоса тази път. По принцип аз трябва да съм, защото в момента аз съм най-заразен. Добре, крадец, съжалявам, обаче няма да ме хванеш. Васе, ядно се да намерим и да караме заедно. Добре, ела на самолета. Не, Себаст, не ми взимай буста, моля ти се. Гад, мръсна, ах, взе го. Върху самолета или под него? Аз съм върху. Окей, аз почти пристигнах. Оп, ще го падна. Опа. Това ли си ти? А, ето те. Да. Здравствуй. Аз ще кой един от тях. Ай, бат! Опа. Айде, скачай да караме. Скачам, къде си? Идвам върху теб. Ей, просто се спална, аз не го взех. Ей, ми рип. Ела след мен, имам идея как ще оцелем. Аз ще гоня вайпа. Гони, който искаш. Добре, няма значение. Опа, ема някой се... Ай, има буст, искам буст. Манах един по-рано. Не, гад, мръсна! Ай, на мен ми го взеха, човек. Остана, бе. Къде сте да ви изям? А, не, виждам. Монстър, махи се тука, махи се бързо. Охо, я. Къде бягате, бе, мишки? Не. Няма да ни хванеш, крадец. Мале, 8 заразени. Тук има буст, искам си го. И аз взех го. Не, да се вземи го, бе. Абе, и ти ли бягаш насам? Изсъхни. Къде си ти? Ето, бе. Мале. Не ми туши колата, достатъчно е, че ми взе буст. Бягай. След мен карай по-добре. О! Мале, много са! Монстър, бягай! Монстър, идва някакъв зад мен! Не! Ама аз съм много по-напред от теб. Разкарай се от мене, бе, пич! Какво съм ти направил? Боже мой, ще се разбия! Не, тежка катастрофа! Този се заби обаче! Успя да си смъкна! Ох, здравей! А буст пред нас! Има, аз имам вече! Добре, остави, махни се! Спокойно, аз и да мина през него няма да го получа. Така, готово. Къде сте, пишки? А, сега стъпне. А, така. Бягай. А, ето ги. Васе. Не. Къш. Крадец, не бъди лош. Оп. Аз съм вирус, бе. Кога си виждал добър вирус? Мисля, няма, всъщност. Така, айде. Няма идеално. Ти си бактерия, не си вирус, крадец. Човек, защо са толкова? Защо са толкова много? Овай, какво става тука? Не. Защото аз ги инфектирам. Ти си бактерия, ти си... Лошо, заклещих се. Бактил с булгарико. Wild Brick, разкарай се!
Аре, бе! Ей, бусте! Ей, мишка! Ей, давай газ! Бягай! Бягай, колички! Само 7 сме живите! Бай, пари, не дей! 6! Брат, има цял минута, аз съм заобиколен от инфекте, хора. Не! Газ, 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 газ! Пада ми бронята! Не! Удари ме със задницата, твар мръсна! Брат, ме да бе горе и цяло стадо от зелени. А, монстър, виждам те, аз сега ще поема. Брат, чакай, няма да се поема. А, не, това не си ти. Оп, айде, ей, той го пипнах. Аз го гоня. Монстър е само ти, още един си. Писахме във въздуха, де има ре, ела тука ле. Айде, изявахме го тоя. Айде, хвана го. Добре, спечелихме кавардаш за инфектед, ей, толкова не ни достигна и за купчето на Рубик също. Надявам се все пак епизода да ви е харесал, ако е така не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!